27-та национална изложба на народните художествени занаяти Орешак 2013 отваря гостоприемно врати на 1 май в националното изложение на художествените занаяти и изкуствата. Националното изложение на народните и художествени занаяти в село Орешак е единственото в България. То е създадено през втората половина на 20 век, но има дълга предистория. Тя датира от втората половина на 19 век, когато за храмовия празник на Троянския манастир се събирали майстори от цяла България да представят своите произведения. През 1967 година майсторите занаятчии се обединяват в задруга на майсторите и 4 години по-късно се открива Националното изложение на художествените занаяти и изкуствата. През 1978 година се поставя началото на международното участие в изложението, а през 1981 се провежда и първата международна изложба, на която взимат участие майстори от 16 държави. Изложението е построено на площ от 50 декара и разполага с 8 изложбени и една конферентна зала. Общата изложбена площ е 4500 квадратни метра и освен постоянната експозиция, тук се осъществяват много национални и международни изложби. След 25 годишно прекъсване, 27-та национална изложба на народните художествени занаяти Орешак 2013 връща към живот традицията на международното участие. За пръв път от четвърт век насам, наред с българските, в традиционната изложба се представят и майстори от Палестина, Индия, Китай, Франция, Полша, Северна Корея, Индонезия и Япония. Събитието привлича гости на община Троян от цялата страна. Парковото пространство на изложението е щедро предоставено на българските занаятчии. В специалните шатри те са изложили плодовете на своя труд, създадени от двете им ръце с много майсторлък и автентична изработка, съхранена от старо време. В залите на изложението домакините са подредили шарена палитра от различни български занаяти. Няма как да сме в Троян и да не обърнем внимание на типичната троянска керамика. Първите дни на месец май са особено празнични и оживени в нашето изложение, защото се открива поредната 27-ма изложба на традиционните художествени занаяти. Тази изложба е забележителна и с това, че тя е с международно участие. Традицията за изложби с международно участие беше прекъсната за 30 години, но ние сега ще се опитаме да я възобновим. Имаме 2 зали, които са посветени на приложното изкуство на народите по света. И в тези 2 зали ще представим какво правят и другите народи в областта на занаятите. Кажете ли няколко думи за така наречената и наложила се с името си троянска керамика? Основно в България има 4 керамични школи, като една от тях, най-прочутата, е Троянската керамична школа. А защо е най-прочута? Съгласете се, че и механите, и домовете на българина са пълни точно с троянска керамика. Защо толкова много е разпространена? Поради простата причина, че при нея има най-висока производителност на труда, тъй като при оцветяването се използва тъй наречената разливна техника. Това отличава троянската керамика от всички останали керамични школи. При разливната техника се оставя боята свободно да се стича по самия съд. Не чак толкова свободно. Все пак умелата ръка на майстора направлява нейното стичане и така по този прост, много елементарен начин се получават много ефектни керамични съдове. Или от този начин могат да се получат най-различни разнообразни шарки. Какви видове съдове се изработват на принципа на троянската керамика? Всякакви съдови могат да се изработят с тази техника. Това е техника на отцветяване. Щом като майсторът изваял формата на съда, той може да се отцвети с тази техника, така че никакъв проблем да се направи всичко с троянската шарка. Имате ли някакви характерни керамични съдове тук само за вашия Троянския край, където другаде в България не могат да бъдат видяни? Имаме един сватбарски съд, който се нарича двоен сватбарски бардук. Не всички троянски майстори използват
троянската шарка за оцветяване. Някои са излезли от тази школа и са влезли в една друга школа. Такъв е примерът с един известен троянски майстор, който всъщност е потомствен майстор. В неговото семейство има 4 поколения керамици. Нарича се Николай Йовков. Той е известен и с това, че прави едни особени стомни, които се наричат дяволски стомни. Разновидност на дяволската стомна, защото те са най-различни на външен вид, е тъй наречената невестинска стомна. Дяволски стомни са тези стомни, в които има някаква закачка. Най-различни са на външен вид. Има стомни, от които при вода човек жаден се остава. Толкова много закачки има, не ги намериш, няма да пиеш вода. Една такава дяволска стомна е тъй наречената невестинска стомна. Тя се отличава от другите по това, че отгоре е запушена и всъщност наливането става отдолу. Използвали се като тези интелигентност на млади невести, защото ги женили малки и глупавички, но трябва да ви кажа, нали, за успокоение на бъдещите невести троянски, че аз съм от този край, мама и тя, баба и тя не са натествали, не съм чула някой да е тестван. А тази стомна е наречена невестинска, просто защото е трябвало да й се припише някаква практическа стойност. Представете си, че сме на чешмата. Водата влиза от тук, изпълва пространството между вътрешните и външните стени, обръщаме лекичко стомната, малко вода се излива, но останалата е между стените на стомната и от тази стомна водата може само да се пие, не може по никакъв начин да се излее. Откъде се пие? От тук, откъдето се пие всяка стомна. Всяка стомна трябва да има място на дръжката, откъдето да се пие вода. Това всъщност отличава стомната от другите керамични съдове. Има един съд, който много прилича на стомната, това е тъй наречения бардук, но той се ползва с друга цел и на дръжката му няма място за пиене. Дяволските стомни са най-различни на външен вид и се ползват за най-различни неща. Ето ви сега един пример. Това е пак произведение на Николай Йовков. За да ви стане по-ясно какво представлява този съд, влизате в следната ситуация. Представете си, че сте кумове на сватба. Заемате централно място на масата, най-важните гости сте вие и ви сервират виното такава кана. Музиката през това време свири популярната "Пий, куме, тебе те е ред". Как ще пие кума? Трябва да намери правилното място за пиене, защото разбирате добре, ако надигнете тази кана, ще се полеете от тук. Всеки разумен човек ще разбере, че не може да надига каната. Затова трябва да избере правилното място. Да допуснем, че сте избрали ето това тук място. Почвате да смучите, защото само с смучане ще стане пиенето тук при тази кана, но смучите въздух. Защо? Ами защото тук някъде има други отвори. Трябва да ги намерите, да ги запушите и тогава вече ще се изпиете виното. Двойният сватбарски бардук е съд за блага ракия, характерен само за този край. За него шегаджиите казват, че бил средство за рекет на бащата на булката, ако тя според терминологията на Иван Хаджийски, народопсихолог родом от Троян, не е редовна. Троянци са измислили този съд. В едната му част имало блага ракия, а в другата студена. Ако булката се окажала нередовна, кумът подавал на баща и студената ракия. Никой не разбирал за това, но човечецът вече знаел какво го чака. И пазарлъкът започвал на 4 очи. Ако кумът успеел да продаде мълчанието си за достатъчно пари или имот, тайната оставала погребана завинаги. За тези, които търсят съвременните измерения на гранчарското изкуство, могат да ги открият в друга изложбена зала. Тук глинените изделия изглеждат различно, с модерен дизайн, с който бихме могли да разнообразим приятно дома си. Няма как да не ти се прииска и ти да опиташ да направиш нещо от глина. Изглежда лесно.
При това домакините предвидливо са се погрижили да задоволят и това желание на посетителите. Край гранчарското колело има доста публика. Някои вече се учат, други нетърпеливо чакат реда си, а трети просто гледат. А има какво да се види. Най-смели се оказват децата, разбира се. При начинаещите гранчари винаги е интересно, защото и самите те не знаят каква форма ще получат накрая. Пък те формите излизат от странни по-странни, но пък кой може да ги спре творците? Ето и образците, към които би трябвало да се стремят бъдещите майстори. Има и класическа, и съвременна троянска керамика. Припомнят ни, че ето тези характерни шарки се наричат спуски. Да, вече знаем защо. В зала 7 на изложението можем да разгледаме изящни изделия от дърво, дело на майстори от цяла България. Тук се запознаваме с Петър Лазаров, демонстратор. Човек, който показва на посетителите как стават нещата, някои техники, челъмчета, такива неща, които хората по принцип не са виждали и им е било винаги интересно да видят как стават. Вие от колко време се занимавате с дърворезба? Ако сметнем ученето, ще станат около 20 години. 1994 година кандидатствах в Тревненското художествено училище, 1999 завърших. Намерих вече истинското си място, истинското призвание. 4 години работя само дърворезба. Имате ли любимо дърво, което да обработвате и защо? По принцип, дърветата си имат плюсове и минуси при обработката. Някои са много меки, други са много твърди, трети са едропорести, което се явява като плюс и същото време минус. При някакво изделие, което ще има много финни и прецизни детайли, не може да се използва примерно едропорест материал, защото самите едри пори ни позволяват да се направи много фин детайл. Също и много меките материали не са подходящи за изключително финни неща. Всички хубави материали, така имам аз едно мое виждане, всички хубави материали като шарка и визия са малко по-твърди, но твърдостта на материала е едно от последните неща в моя критерий, които ме карат да се съобразявам при избор. Примерно аз много обичам дъб да работя. Дъб е страшен материал. Той е едропорест, може да се правят едни още от колешни челъми, има за изкарване на порите с най-различни техники. Дали ще се натърка с телена четка по влакната, за да се, така, поглеждайки го отстрани, да видиш един релеф
не точно релеф става. И дали ще се мине с някаква патина, там е необятна история. Всичко вече може да го интерпретираш по начин, който ти е абсолютно на тебе, нали, такъв на душата. Няма някакви строги правила и закони. В крайна сметка, това, което направиш, да изглежда супер, първо на тебе да ти направи така радост на душата, като видиш някой, че го погледне, така да изахка, да право пък още по-хубаво ти стане. Това е, нали, идеята. Колко вида длета ви се налага да използвате максимум? Често пъти, когато примерно правя нещо по-голямо, с по-сериозна пластика, като цяло по-сложно като проект, ми се случва да няма място да събера всичките длета, които вадя. Вадя някое, ползвам го, вадя друго и така. Значи, от време на време спирам да прибера тези, които така малко са ми станали като излишни. Обаче, примерно, под 10-15 лета няма пред мен, нали, на тезгях. Тук, при тия спиралки, това е набора. Той е достатъчен. Добрият набор, добрият комплект дава силата, нали, да работиш по-свободно и по-спокойно. Нали. Няма нужда да се мъчиш с едно длето да правиш повече работи. Всяко длето си има неговото място и неговия ряз. Това, което правя, са едни стойки, на които ще се захване. Тук съм направена бърза скица за посетителите. На тези стойки ще се захване едно елипсовидно подвижно огледало. Идеята е да тръга движението от елипси, да са по-масивни, защото тежестта, която има огледалото, и то ще е така с по-сериозен размер и ще трябва да се захване по-яко. И така да изглеждат добре. Не, както ви казах, да радват окото. Идеята е развиването да става плавно и вече пластиката си я моделирам спрямо моето виждане как трябва да бъде. Залата за текстилни грабва с цветовете и шарките, в които сръчната българка с много усет за красота и хармония е вложила душата си, мечтите и надеждите си. Снежана Салапантова е щастлива да наследи този занаят по права линия. Тя реди багра след багра, както това е правила майка й, а преди нея и баба й. Бихте ли ни разказали нещо повече и по-интересно, разбира се, за вашия занаят? От кога го практикувате? По-интересното е, че съм започнала като дете. От баба си най-напред. А интересното е в това, че най-напред изрязах жиците на стана. Просто с една ножичка в един участък около 20 см ги срязах и тя тогава много ми се скара и ми каза: знаеш ли колко труд е положено, а ти ми разваляш тук работата. Така, понаказа ме, не ме е тупвала, но сериозно ми се скара и аз така, може би, с едно така почитание вече постъпвам към този занаят, защото видях колко е трудно да се възстанови тая моя неволна грешка. Тя ми предаде занаята, след това майка ми, която беше дългогодишен член на задруга на майсторите. Тя пое оттам. Дъщеря ми съм научила да тъче. Макар че някои така тънкости в основани, такива неща не ги знае, но това се учи с практика. Така за наследяването има кой да го наследи. Тук много деца се спират, гледат. Ето виждате тук тая млада дама, че в момента се обучава да тъче. Има интерес и най-важното, че има интерес от деца, което мен лично много ме радва. За щастие, желаящи да се учат не липсват. Даниела, посетителка на изложението, е изкушена и с помощта на Снежана Салапантова навлиза полека в тайните на тъкачеството.
Това ли е първото ви докосване до този занаят, примерно? Специално за да го правя, да. Иначе много пъти съм посещавала и тук съм идвала и съм посещавала и други места, но специално, нали, да седна аз да го изработвам, да. За първ път го правя. А вие откъде сте? От София. Какво се занимавате, ако не е тайна? Консултант съм, с европроекти се занимавам. Тоест, това, което правите в момента, по никакъв начин няма връзка с вашата професия? Няма връзка, да. Няма, но обичам. Аз по принцип плета с баба ми, да кажем. По принцип обичам, харесвам такива неща и сега реших да пробвам. А тук човек има възможност на този фестивал да направи всичко, каквото види. И е много хубаво, наистина. Какво ново откривате вече като творец? Интересно е, че трябва наистина много да внимаваш с шарката, какво правиш. Много е хубаво. А тази свобода сам да избираш цветовете, примерно, мислите ли за предназначението на това, което правите, когато го правите и в зависимост от това да избирате цветове или просто вдъхновение на момента? Не, мисля си, даже си го представям как ще ми стои вкъщи. На пано така на стената, това му е идеята на това нещо. Така че със сигурност ще ми пасне цветовете на хола. Това ли ще бъде новото ви хоби? Мисля си, между другото, да го превърна, обаче не знам дали ще е много лесно, тъй като трябва човек да си намери такова нещо, да си намира материалите, а както разбрахме, тук доста е трудно това нещо и да си ги, може би и да си ги боядисва, но ако се справям с това нещо, ако ми върви, със сигурност бих го правила като хоби, между другото, да.